баби, дядовци, родители, настанете се удобно, отпуснете се, усмихнете. Добре дошли в царството на буквите. Първокласниците днес празнуват, първокласниците днес танцуват. Радостта е голяма. Всеки пише и чете, и момиче, и момче. Тралала. Какво толкова се радвате? Ай, майко, свърхвате. Как могат буквичките да прелети с реки и морета? Ай, само нарисувани ракети има в вашите старини книжки. Аз като порасна ще станах истински космонавт. Знаете, и без вашите буквички, и без това не мога да изпочна всичките. За да стане космонавт, човека трябва да може да чете и пише, а разбира се, това е невъзможно. Не ми върви и то. Ай тези букви, колко много задължения, съвсем не ми е лесно. Откъде да започна? Никой не ти казва колко бързо забравят възрастните, че са били деца. Само повтарят. Научи, напиши, нарисувай, не забравяй. Ех, да си имах един помощник, по-друго щеше да е. Здравей, искаш помощник? Ето ти помощник. Давай буквари и започваме да четем. Чакай, кой си ти? Баба, вика, буряк, имам чуден забудняк. Ех, че си смешен! Не, баба, а е жаба. Тя си има жабоняк. Прочети и тук пак. Зима дойде отдалече и пържолки има вече. Не пържолки, а пързалки. И пързалки има за децата малки. Помагаме си, само ще се подиграва. Вече знам кой си. Не знай го. Как ще ми помагаш, като нищо не си учил и нищо не знаеш? Само ми губиш времето. Пак сама ще трябва да се оправиш. Слушай, не знае, ако слушай деница да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи мама сега, по часовник карам, времето следя. Мирно начина си трябва да седа. Пиша букви, изчета на глас, разказвам ясно, занимавам час. Много грижи мама сега, да си първокласник, то не е шега. Спила се, свила не свива. Румен е румен. Ох, всичко е толкова скучно. Лесно ли се пише лалка, 9 пъти с химикалка? Или си му смок съгледа, 5, 6, 7, 8 реда. Как ми се играе, как ми се иска като в приказка да дойде една фея да ми помогне. Колко обичам приказки, но феите живеят само в
сме. О, какъв си! Тихо! Чуваш ли нещо? Какъв е този? Аз съм... Да, аз съм страшният цар на долината и незнание. Цар на села съм. О, какво щастие! Нов поданик пристига в страната на селаки. Това си ти не знайде. Ти ще си пръв, горен слуга. Аз слуга! Не знаех, ти си в беда, помощ да ти подам. Хайде, свече, работа ни чака. Всички букви, дето ти се срещнаха, ще се съберем. Само да ти взема топка и гри. Стой, че да пири, нашето царство само се лежи и да пири. Не искам да ти ги. Няма ли да ми помогнеш? Помощ! Спрете! Не знае какво, бъде помощ. Аз съм приятел да видим шарабу. Дай да кажа най-хе. Ще ви заведа в най-приказното царство. Аз съм веселосецът на феята. Кажи, какво ми носиш? Буквеното царство е извършено по вас. Съм фал, която се превърна. Както в края беше тя и веднъж изскочи въщето си проточи. Я ми неща съм я. Скараха се още А, О и Е. Нека видим, това са ми буквите и жесте.
да се го прочетеш. Майка, ти знаеш какво пише. Зная, но ако ти кажа, ти вече ми ще чудо на Нова Зеландия. А освен това, той нали ти казва, че или буквите, които ти иска да прочетиш за тях. О, да, сега ми помогнете да науча букви. Буквите като дечица, цицат, скачат към тревара. Ту се фащат за дечица, ту се крият от буквари. Те играят за мечка, мои буквички добри. Ще не събера самичка, ще ви преврия дори на всичките светлици. Буквички са ми интересни, да приземем лес. Полета и чертички, образуваме се всички. Но бъдете с нас безлини, пишете некрасиви. Ако правите ме грешни, ще сме стъжни, ще сме смешни. Моли ще надиска снежни, нека всеки прилеви. Писанце да пише кратко, мили бабо, майко, татко. Ние ще помогнем и на двамата да ви по-интересно и лесно и да ни обикнете. Сега ще ви се представим. Братя и сестри, да започваме. В азбуката аз съм първа. С мене ще дружище първа. Аз съм буква много кратка, но приличам на палатка. И за стари, и за млади, в азбуката съм една. Чичо доктор зъб, щом вади, всеки произнася а. Всеки без да ме удари, лесно се ме разпознае, коразгад, перченче, дупко, коремче. И аз съм корем, по-точно това корем. Нарочно на полза да заприличам, но как такъв това да тичам. Стоя си кротко два корема, дори в дъжда не хващам крема, а легнали по гръб дебел ще заприличам на тунел. По-точно на тунели два, но буква няма след това да бъда. Виж ме запомни ме, не забравяй моето име. Имам си черташа в шия, имам си черташа плюн. Вечер ти висок дългун, буква птица на пишия. Г да учим гласно, хайде, пам на гръм, пам на град, градският площад. Гизда Г отгоре буква, с бушвата висок пишука. Густер, град, гора и грам, вече съм готов, голям. Дъната прилича на нос на земята, окичен с байрачите от седем свята. Слънцето злато вея минава, всичко от нея полица остава. Кешко, бейко, таралешко, Елди има твоята дрежка. Елегантна и красива, едновременно бодлива. Ще радостта, нали, и еродата гради. Буква Ж съм като жаба, ала жаба много слаба. Уж три ръка, уж три крака, а не скачам и не квакам. З е зимата, когато сняг вали, сняг се сипе на звездички, над полета и горички и земята става цяла, като приказките бяла. Искам да играя и да пея, искам да се уча и се смея. Всички парите ми си започват, буквата е само четичка. Баните една за друг, като три сестрички. Разсърди се и кратко на Радко. Хей, Радко, къде ми е вълничката? Сняг плава по рекичката. И се среща и кратко, и редовно го изпуска Радко. Тази буква вече знаете, друга не е полагатайте. Ако буква Ж се свие, ако крак с ръчица свие, как ли? Ей, така тогава пак за теб застава буква К. Лъци пише много лесно, остър покрив без помин, леко къртко като птичка, леко пише моята ръчичка, по-обикам щастлива. На тая пишка ние пишем шестичка. Лъ не слагай близко, по-това сега научи. Ета даже без да иска, друга буква ще получи. Най-милата ми на земята, единствена си мамо свята. Ще уча с буквичка голяма, да пише пълното име мама. Нека застанем лице до лице, нека се хванем сега за ръце. Щом стоим прави, добре ли разбра, буква се прави с тази игра, но Тя е малка буква, буташ ли я буква като колело, не мърщи чело, помисли коя е гаден като вар, буква цифра тя е. Вижте тази буква не прилича ли на колело, тази буква кръгла се нарича от. Обаче много букви знам, мога да пиша само
жъста, с ръце поставени на кръста. Можем с вас, мили дечица, да си потропнем ръченица. Често бъркате ме с бърка, ама аз съм буква Б. С мен почва пак, пайтон, номер и какво. Само дядко съм наляво, бързо го лепеги, тази буква писам тя, хайде повторя. Буква повърни с нагоре краката, обаче прибави кръци, буква позната. Що навънка завали нещо, ще ни спаси буквичката. Погледнете как се пише, обяснете. Можем друго да направим, мачки 3 да й поставим. Можем друго тук с могли буква Е да ни помогнат. Падне ли по гръб, тогава гатаната лесна става. Буква Ш се получава. Бог милицко букварц. На буквичката Ц приличам, но на 3 краченца тичам и се буквасто наричам. Аргумент, все голям тези думи почват, който пък ги напише точно, той ще стане инженер, който пък не ги научи, кръгла двойка ще получи. Малък съм и не се плача, че си нямам и аз баярач. Вземем ли от буква на чертички 2, ако към тях прибавим колелце, как и тази буква се нарича, що на други 2 прилича. Стигнахме до буква Я, фазата и накрая тя пише Л с колело, но света стои на криво. Много ме ядосва тя, тази трудна буква Я. Аз всички буквички познавам вече. Приличат се на чупелюки вретели. Приличат се на слабата на юбка, а вън на оска птичната бутилка. Прилича оме три мъженска тулка, а тъна тази коза ще се коза. Прилича слабайда, прилича пътчо, кара пусно
Кирил и Методий, знаят се искам да напиша аз. От азбуката мила, кой с любов дарини, кой ни даде сила в робските години, нощите тирански, мрака кой прокуди, кой към светлината тръгна да ни води. Солските братя Кирил и Методий. Буквички малки, ниша с планиста, дето списалка, пише ви в листа и ви извивам в чудни улички, дето ви сливам пещи с рички, дето с вас ниже думата мама, ниже ви грижа с обич голяма, дето с вас кича думата татко, как ви обичам словото кратко, пазя ви, крия ви в моите тетрадки, в чудните изрази сладки. От азбуката родна започва своя път и земята ни свободна, всеки знае светът. Букварче мило, аз получих и всички буквички научих. От началото до края а до я ги зная. Бързо пиша ги с ръчичка, думите редя в редичка. Всеки може, всеки знае. Своята буква да познае. Ала и аз имам буквара и приказката стара. 2-3 реда почти. Какво ще кажеш ти? Сложна работа е тая. Аз по себе си го знаех. Сричах половин година и най-трудното отмина. Вече мога да чета като бахно спокойно глас. Ах, направо съм страхотно, първокласниче грамотно. Книжките ще бъдат нежен първо. И са пъстелени, който няма уголото да ли бе първо. Здраво не знае, винаги когато желаеш, дори страници с някоя пъстра книжка, там ще се внесе в свиканата страна на съзнанието, свикания свят. А вярно ли е, че там има приказки за тайни вълчуница? Да, разбира се. Я, за вълка говори, а той е в кошарата. Ето го и него. Аз съм страшен сив зават, цар на приказния свят. Аз съм страшен сив зават, цар на приказния свят. Вчера глътнах цяла бабка и червена шапка, но закъпах сред синчеца, не видях умеца. Тю! Приказката и децата знаят над хитрен си вълчо най-накрая. Ау! Ау! Да! Ау! Ау! Да! Приказката и децата знаят над хитрен си вълчо най-накрая. Ау! Ау! Да! Ау! Ау! Да! А защо този вълчо винаги не наказва? Той е глупав и не може да чете ли, но той не е толкова лош. Вече червената шапчета не го мрази. Ето, чуйте я. Червена шапчица красива, получих за рождения си ден. Изглежда много милдива и вълчо влюби се в мен. На приказката зная края и хичен се страхува в този ден, че вълчо пак е влюбен, зная и да запазихме за мен. Остани при нас, червена шапчице, заедно ще се повеселим. Много бих искал, погледнете в далечината, вижте какви образи предвижда. Наистина, приятели, да ги разбираме.
бързо ветра ме носи, започнете отведнъж, мои тежки капки дъжд. Разтворете пакриле, да помолим жълтото море. Дружките са поконите, дънони поконите, перутките едва предпаред спряха с молба. Молим те, коненце мил, били одържан стрил. Тепли отдаде душим, не може мокри да речим. За трите място няма аз. Отвън издал на жълтото от вас. Само аз да се спасявам, дружки верни да оставам. Самите дай не мога, за нищо на света не мога. Да се крием, Дружчите. Мълня бяла и зла, слезва в светлите поля, слез крилата, изгори на тези пеперуди 3. Отново дружки да политаме, жура с това да питаме. Пеперутките със седми сили божурали приближили. Ох, целите сме вие, да питаме и поне с това. Молим за поклонна минутка, без въздържане да проблемен стрес. За трите място няма нас. Поклон ви дав в този час на червената от вас. Дружчице, не казвай не и спаси се ти поне. Порета върхите зла с вас не ще се разделя. Ще си вървим, щом няма тъйка да се спаси. Навели мокри главички, пред очите слисани на всички. Прегърнали се трите дружки, в градинка с мокрите медушки. Тази случка тъжно красива, събудила вълшебна сила. Дъждът проливен стихна, небето слънчо се усмихна. Кой се осмелява, образът мижат, смрак да затъмнява, облаци, назад, тройнат тебе мили пеперци, леко станищата с очите, радостни да полетите, взеде, разкажете обратно по света, нищо няма по-красиво другарството и върността. Разбира се, това е приказката за трите пеперутки. Толкова ми харесвам, те са мили и задружни. Да, така е. Но децата откъде някога не се разделят със своето другарче. Любимото букварче, защото вече знаят всички букви. Продължават напред към нови приказни светове. И ти ще поемеш на път с тях, защото вече знаеш и букви, и знаци, и вече си грамотен. Деца живяхме си съдружно, в родина ни първи клас и взехме всичко, що е нужно. Другарството ни бе на лад, с буквите се запознахме, които носят мъдростта. Тя висотите полетяхме, да познаем ние светът. С Богом, миличко, букварче, мой приятел люби, весело ми е, макар че трябва да се разделим. Ти разкри ми А, Б, В, то тия чудни стъпълца към науката, където мамят нените им слънца. Ето ги моите тайнчеви приятелки, запознайте се. Здравейте, мили деца, аз съм Читанката, вашата нова приятелка. Безкрайно се радвам, че съм при вас. С мен е и моята по-голяма сестра, Никата. Вярвам, че с любов ще разлиствате и моите страници и ще полетите с моите крила по дълги
по света и търсете най-скъпоценния плод, който от вас ми го донесе, ще получи половината от богатството ми. Взели тримата синове киси и тръгнали на три страни по света да търсят най-скъпоценния плод. Взели тримата синове киси и тръгнали на три страни по света да търсят най-скъпоценния плод. Тримата се върнали при баща си. Донеси ли ми най-скъпоценния плод? Най-скъпоценният плод, тате, трябва да е този, който е най-сладък. Аз ти купих грозда, тате. От всички плодове, които ражда нашата земя, гроздето е най-сладкият плод. Добре си направил, синко. Хубав плод си ми донесъл. Ами ти, синко, какъв плод си ми донесъл? Татко, аз мисля, че най-скъпоценният плод е този, който най-рядко се намира в твоето и в южните страни и ти купих от редките плодове, които не растат у нас. Купих ти кокосови, портокали, плодни, банани, малки, всички редки плодове. Ето ти избери си, който ти харесва. Хубаво си направил, синко. Хубав плод си ми донесъл. Ами ти, синко, защо се връща с празни ръце? Вярно е, татко, аз връщам с празни ръце, но парите, които ми даде, аз ми похарча с скъпи плодове. Аз постъпих тата в едно училище и там учителите и книгата научат на цели 3 години. Плодовете, които набрах, не се виждат, защото са с 4 ума ми. Мисля, татко, че те са също скъпоценни плодове. Ти си ми донеси най-скъпоценния плод. Ти заслужаваш наградата, защото няма по-скъпи плодове, тия, които знанията дава на човек. Мисля, че там ще разбрах, че целият труд мой ще бъде светът. Мили първокласници, винаги когато пожелаете, съдете страниците на някоя бърза книжка. Там ще се изсети в свиканата страна на познанието и свикания свят. Запомнете думи, за да създадете книжка, трябва да четете. На буквичките празник е голям, чудесен, весел празник за децата. Обаче прочетох вече сам, че танката ще броди по земята. Празник е голям. Кучите сами ясни, те са 30 на брой, като всеки първокласник, чувствам се сега герой. Мога да чета и тиша, празник е незабравим, а букварчето въздиша, трябва да се разделим. Празник, празник е страхотен, става наш човек грамотен, дълго чаках този светъл ден. Празник е за мен, празник, празник е страхотен, ставам аз човек грамотен, дълго чаках този светъл ден. Празник е за мен. Буквите сами ясни, те са 30 на брой, като всеки първокласник, чувствам се сега герой. Мога да чета и пиша,
Надявам се интересен. Участие да не взеха всички ученици от първия клас под ръководството на госпожа Иванка Иванова и Таня Вишанова. Браво!